Ами аз съм израснал с приказките на Валери Петров, по-късно с поезията му. И като актьор ми се е налагало да работя с много от неговата преводна литература. Така че Валери Петров е цяла планета, даже не е цяла вселена. Едно кратко откъсче от В лунната стая ще ви прочета. Какво е валса, питаш ме ти? Той е танц, при който човек се върти. Върти се не сам, въртят се двама. За валса са нужни кавалер и дама. Преди много години един момък видял една млада девойка на някакъв бал. Той на валс я поканил, тя му дала ръка и валсът завъртял ги така, вихрено, радостно, че не е много след бала се оженили те и тя с радост му дала 3/4 цели от живота свой и от своя 3/4 дали пък той и в 3/4 такт се родило бебе, което приличало 1/4 на тебе, така че остава положителен факт. Това, че без валса в 3/4 такт не щеше да има приятелче мое, сега да разпитва валсът какво е.